Всеки себеуважаващ се геймър и стримър има повече от една платформа в дома си. Въпреки незаменимият компютър, понякога не се налага да се докопаме и до конзола, било то Xbox 360, Xbox One, PlayStation 3, PlayStation 4 или ако сте от онези извратени типове Wii U. Независимо от това какво сте избрали, обаче вие ще искате винаги най-добрата картина, която е възможно да докарате за вашият YouTube канал или стрим. Чакането ви приключи. Време е да действате. Здравейте, аз съм Рошав и днес ще си говорим за Capture карти. Или по-специално за тази на Razer. Razer е фирма създадена от геймъри за геймъри през далечната 2005 година и ако това не ви се струва толкова отдавна, уверявам ви, че от тогава са изминали 11 години. И макар това за много фирми да не е много, зелената компания успя да се намести на челното място в компютърната периферия за геймене. Почти няма човек, който да не е притежавал или да не притежава Razer продукт, а дори и да има такъв, то със сигурност се е докосвал до някой от продуктите им. Днес ще си говорим за едно от последните отрочета на Razer, а именно тяхната Capture карта Ripsol. Razer Ripsol е една доста бюджетна Capture карта и ако трябва да сме честни, в краткото време, в което успях да я изпробвам, определено ме хвърли в тъчта с качеството й и лесното й използване. Нека сега да преминем към анбоксинга на тази специфична периферия. Типично за Razer продукт, картата идва в кутия с двата основни цвята на компанията – зелено и черно. С доста изчистеният си дизайн, основното нещо, което забелязваме върху кутията е, че макар цялата да е матирана, самата картинка на Capture картата, изобразена върху кутията, е гланцирана, за да акцентира върху съдържанието. Кутията е с минималистичен дизайн и именно за това от другите й страни ще намерите само късче от съдържанието й. Отваряйки кутията, първото нещо, което виждаме е лист с текст, в който компанията ни благодари за изборене на техен продукт и ни приветстват в голямото семейство на Razer. Оставяйки листчето на страна, веднага изниква основният продукт, а именно самата Capture карта. Размерите на това прекрасно устройство са 130 на 86 на 17 мм, а тежестта от 183 грама е по-малка от тази на 60% от сегашните мобилни устройства. Преминавайки нататък, повдигаме до напренената обвивка, съдържаща нашата Capture карта и попадаме на книжката с инструкции, в която подробно е описано как да свържем всяка една конзола или друг компютър към този, който ще записва или излъчва. На последната страница имаме и класическите Razer лепенки. От книжката ще забележим нещо, което никоя друга фирма не ни е предлагала до момента. Това, което Razer ни дават, са редица кабели, с които да свържем устройството, което сме избрали към машинката. Отляво надясно това са HDMI кабел, USB 3.0 кабел, чрез който свързваме устройството в компютъра, който ще приема картината. Компонентен AV мултикабел, 3,5 мм аудио кабел и стандартен аудио-видео компонентен кабел. С този набор от кабели получавате 100% свързаност към вашата машинка, както и безпроблемен геймплей. Свързването също става по най-удобният и лесен начин. Просто взимате Razer Ripsol, свързвате HDMI кабела от кутията в картата, а другия край в конзолата, след което старият ви HDMI кабел вкарвате от машината в телевизора и накрая свързвате USB 3.0 кабела в картата и в компютъра. Като най-интересното е, че редът, по който ще направите тези стъпки, няма абсолютно никакво значение. Когато за пръв път свържете машината с компютъра си, ще ви трябва Razer Synapse, за да свалите нужните драйвери за нея. Но след това всичко ще върви абсолютно безпроблемно. Ако всичко сте направили както трябва, картата ще светне в стандартният за компанията зелен цвят, а вие ще се насладите на безпроблемен стриминг в Full HD 1080p 60 fps качество. Тази невероятна Capture карта може да стане ваше притежание, като влезете в сайта на Desktop.bg. Аз бях Рошав и ви пожелавам приятно геймене.